София е единствената столица в Европейския съюз, която няма планетариум. София е единствената столица в Европейския съюз без планетариум. За съжаление така, София е единствената столица в Европейския съюз, която няма планетариум. Може би. В България има всичко на всичко 6 обществени планетариума. В Смолян, Димитровград, Ямбол, Стара Загора, Варна и Габрово. В столицата обаче няма място, в което любознателните граждани да научат повече за звездите. Това прави София единствената столица в Европейския съюз без планетариум. Идея да се изгради такъв съществува от над 20 години. Елена Даскалова е автор на последния проект за Софийски планетариум. Проектът определено е скъп. Общината също ще трябва да се ангажира с намирането на подходящ терен за планетариума. Искам да развенчая всеобщото мнение, че такава сграда не може да се изплати. Напротив, такива места в Европа са много комерциални места. Има една шепа млади хора, за които парите нямат значение, когато говорим за звезди. Съвсем безплатно те са се ангажирали да намерят друг начин да покажат Вселената на лишените от планетариум софиянци. Затова организират фотоизложба от над 150 снимки на планети, звезди и съзвездия. Тази година е годината на астрономията и се навършва 400 години от както Галилей за първи път е видял със своя телескоп небето и въобще нещо в Вселената, което не е от Земята. В тази връзка и в годината на астрономията ние астрономите сме много активни. Младите звездобройци казват, че липсата на база води до липса на интерес към астрономията у нас. А всъщност науката за звездите крие редица любопитни факти. Правени са проучвания, че пирамидите в Гиза, трите пирамиди, Хеопс, Хефрен и Микерин, са подредени точно по звездите Алнитак, Алнилам и Минтака от съзвездие Орион. Други интересни изследвания карат астрономите да смятат, че човешкият живот се равнява на една галактическа секунда. Ако случайно пък мислите, че планетите в Слънчевата система са 9, много сте се объркали. 8 са планетите в Слънчевата система. Меркурий, Венера, Земята и Марс, твърди планети, скалисти, може да кацнете на тях. По-нататък следват планетите гиганти, Юпитер, Сатурн, Уран и Нептун, които са типично от газови планети. Плутон през 2006 бе обявен за планета Джудже. Изложбата можете да посетите всеки ден до 13 ноември в арт-галерия НДК. За съжаление, тази вечер е облачна и звезди не се виждат. При ясно време обаче всеки понеделник столичани и гости на столицата могат да дойдат тук при фонтаните на НДК, за да видят